Първите дни не правеха гражданите разлика между ляво и дясно. Не търсиха партийна диференциация на гражданското струпване там. Не се различаваха по партиен признак. Сега, наистина, започна едно преформулиране на този протест, доколкото той търси политическата си легитимация и някакъв политически изход от това, което става на площада. И започна наистина да прилича на опит за реванш на извън парламентарната десница в насипно състояние, защото тя е това. Тази десница има следната характеристика. Нейните фенове от градовете на градовете и специално от центъра на София имат една, бих казал, характерна надменност. Едно самочувствие, което е забелязано от критично настроени и проницателни хора отляво. Забелязаха това. Забелязаха, че тази спокойна, самоуверена и в някакъв смисъл хедонистична гражданска инициатива, инициатива на удоволствието и на доброто прекарване вечер, семейно, дори и с кучетата. Дечурлигата са там, около това има някакви надувателни такива пластмасови тромби, които произвеждаш удивителен травматичен за ухото и за нервно-психичното състояние на детето. Да, но те са там, защото това е, така да се каже, малко или повече шик. То стана нещо като градска мода. Тези хора не проявяват през огрижените си натъжени и яростни лица, което е много, много важно и съществено да бъде така. Същинската драма на българския народ... Коя е същинската драма? Същинската драма е наистина проточения преход, страшната несправедливост, много голямата бедност. От тук и усета за това, че има някакъв разпад на протестите на февруарски и юнски. Такъв разпад има и в дълбочина няма. Защото хората от февруари бяха граждани. Започвам да мисля, че бяха малко повече граждани, защото гражданина е патетично същество, същество с граждански страсти. И не се разхожда така фриволно на всяка цена, защото съдейки отдалече по силуетите на тези граждани, те ще живеят общо взето прилично при всички обстоятелства на българския злополучен политически преход и т.н. Те нямат същински екзистенциални драми. Те нямат драмата на невъзможност да оцелееш. Те нямат драмата на тези, които са близо до самозапалили. Обаче, доктор Михайлов, ние винаги сякаш протестираме за половината несправедливост. Така казват и политиците. Сега тези хора, които нямат екзистенциалната драма за оцеляване, ми говорят за морал и норма в политиката. Да. Но нали тези, които протестираха в февруари, защото не могат да оцеляват, те не могат да оцеляват именно поради липсата на морал и норма в политиката. Защото ние не поискахме морал, ние не спряхме краденето, ние позволихме да се качват върху главите ни и за това едни някак кретат, някак преживяват, а други умират от глад. И това не е ли изкуствено поставяне на бариера? Сега ще ви кажа, госпожо Риз, вижте какво. Ако на това гражданство сега моралните рецептори са така свежи, така раними, че откликват на всеки скандал. Да бяха откликнали на скандала Борисов. Тук левицата, даже и Мая Манолова, защото тя напоследък проговори този аргумент и го проговори накратко, късо и много ефективно. Да бяха се изсипали на този площад, когато не Пеевски трябваше да отиде в ДАНС, а когато Борисов отиде в МВР. И аз бих добавил, когато Борисов стана министър-председател. Извинете ме. Аз лично не намирам абсолютно никаква разлика
в скандалния смисъл на думата, между едното и другото. Даже си мисля, че скандалът е много по-голям в случая на нашия бивш премиер. А не мислите ли, че всъщност точно това и управлението на ГЕРБ вече преляха чашата и обществото стигна до едно ниво, в което ти не можеш повече да понесеш. Просто от ГЕРБ ни дойде твърде много и станахме по-чувствителни. Има и такова обяснение, нали? Сега ще кажа обаче. Мнозина го дават, аз съм говорила с такива хора. Това е така, както казвате, а вероятно има и такава гледна точка, разбира се. Тези, които са на площада, не трябва да бъдат там с триумфалистичното настроение на хора, които са нравствено безупречни на всички етапи на този преход. А като вината си. Не. Просто като едни хора, които зреят, така да се каже, през собствените си грешки, осъзнават ги, осмислят ги и имат характерното смирение, някаква по-кротка норма на присъствие, а не тази специфична ярост на безпогрешни. Вас ви е страх, че това реабилитира ГЕРБ и Борисов? Не, от една страна. От друга страна, аз си мисля, че българската десница има първородния грях на непогрешима. Аз съм човек, който обитавал тези предели и знам какво е то. Какво е то? То е квазирелигиозна общност, защото това е новото. Синьото вероизповедание е вероизповедание. То е богата и незаменима емоция, то не е очленен, промислен и дълбоко разгледан политически избор. Това са десни, които са по-скоро либерали и по-скоро леви, отколкото да са десни в собствения смисъл на дума. Има няколко маса. Дясното има престиж, който някак си се носи като емблема на праведност. Не. Като нещо дължимо, като нещо, което съобщава разум, престиж на добродетел, морален статус, гражданска красота. Тази характеристика, която иронично прави дърева на красивите, интелигентните и прочее, е самочувствие на почти всеки един от тези хора, които аз познавам отблизо. Това са либерални кръгове, зад които има либерална олигархия. Те премълчават това обстоятелство, че имат своя суанирана, красива, интелигентна европейска олигархия, която дърпа конци и която е дълбоко ешелонирана и нейните, така да се каже, въздействия отиват някъде много надалеч.